В бюджета за тази година са предвидени 200 000 лева за борба с комарите. Кметът увери, че обстановката се следи от специалисти-биолози и когато те кажат, че трябва да започне третирането, тогава ще стартира и пръскането срещу популациите. Днес до община Гюргево са изпратени писма, с които се предлага, ако те имат заложени в бюджета си такива средства, борбата с комарите да бъде координирана между двата региона. Целта е да бъде постигнат максимален ефект. На пресконференцията стана ясно още, че изпълнителят на поръчката в Русе е декларирал желание да направи дарение. По този повод Пламен Стоилов коментира, че ще предложи на фирмата да извърши безвъзмезното обработване на платата в района на нашия град и Гюргево, които са основния развъдник на комари чрез наземно пръскане.